Тирана. Да, мъчим се да видим някой от 122 видява накрая Орелио Саларе в тази група. Претендентите. Дано, той пък с трето място в първия ден, дано е конкуренция на Мац Петерсен. След като беше преборен тогава за позиция от Ваут Ван Арт, този път го няма белгиеца да му пречи. Вендраме беше елиминиран в първия етап, той сега е в групата. Корбин Стронг пък падна тогава. Явно им трябва на някои състезатели да се вработят, защото доста по-леко беше изкачването в първия ден, а ти видя какви поражения направи. Сега много по-тежко изкачване, много бързо се премина това и виж каква голяма група премина. И явно няколко дни за вработване, за така нормализиране на пулса. Ако си спомняш годините, когато Контадор стартираше първите дни, се е хвалял какви пулсове е развивал. Имало е случай с 200 пулс в първи етапи. Да, нещо, което е по-обичайно за еднодневни класики, не за многоетапни надпревари, и то за много малък брой уездачи. Но има такива, които не могат да влизат в шока. Явно, че при изостаналите в първия етап това е показателно, което пък само доказва колко комплексен е Мац Педерсен и колко добре подготвен влиза в това джиро. 11 км и половина остават до финала. Вятъра е доста по-слаб от това, което гледахме малко по-рано от кадрите с Йенс Войт. Забележете там албанския и косовския флаг, как едвам се развяват. Да, отляво. Да, наистина спокойно. Пише, че 18 км в час, но... Ако беше 18, тези банери на Тойота щяха доста по-здраво да се опънати. Кастро Бехо беше заел неговата си обичайна позиция. Не го ли боли кръста? Не го знам как се изправя след всеки етап с тази позиция. Още малко поне ще приляга така върху рамката и да се пенсионира в края на сезона. Между другото, като говорим за Кастро Бехо, тъй като е многократен шампион на Испания в бягането по часовник, днес обявиха от Кралската испанска колоездачна федерация, че бягането по часовник тази година в шампионата ще бъде само на изкачване в Сиера Невада. Така че ще бъде доста интересно да гледаме часовника, който е на 27 юни и по традиция ще бъде излъчван в ефира на Евроспорт и платформата Макс. Той и някъде там ще е и общия старт около Сиера Невада. Така че може хора като Хуан Аюсо, като Енрик Мас да станат шампиони на часовник. Енрик Мас той няма да кара втора. Да. Така че може и да... Ако реши да кара изобщо шампионата, но защо не да не си вземе една фанелка на шампион на Испания, когато тя ще се му остане за винаги. Да, или пък Енрик Мас, което ако някой ти го беше казал при 5 години, че ще е шампион на часовник, ще да се очудиш, ама сега му се отваря вратата. Стронг мина в челото. Марко Фриго и Фулсанг са пред новозеландеца. Не знам да има някакви опасности преди финала, за да карат по този начин, или този път, който е не толкова широк, може би, но... Има една много кратка скачалка. Тук Пелицари дава знак на Джей Вайн малко да позабави. Да, за къде се подкара така с... Да, необичайно за мен. Ето ги, стоят петимата един до друг тук в ядрото на групата от Lidl Trek. Аз видях един друг претендент в момента. Филипо Фиорели, номер 211 от ВФ Груп Бардиани. Той си каза, че не е точно чист спринтьор, не е и катрач и оцеля пак точно в такъв етап. Така че да видим италянеца дали няма да поднесе сензационен резултат за отбора на Бардиани. 5100 дни от първия и последния етап на Улиси, колкото и първия и последния етап на Марио Чиполини в Джиро. Това ни показва тази графика. От първото стартиране в Джирото и до днешния ден. Да. Доста години са това. И като знаем, че Улиси може да продължи още, то вероятно ще гони някои от рекордите на преварата, въпреки че рекорд, знаем, много стартове, миналата година го изравни. Беше изравнен от... Малкия. Поцовиво, да. Вече ми изкочи главата. Доменико Поцовиво, който в края на миналата година се пенсионира. Колкото и странно да изглежда, имаме за първи път... леле, какво прави Афонсо Елуалио.
Но виж, не влезе в асфалта, видя, че ще направи поражение някакви и се остана там в банкета. Така е усета, когато периферното зрение веднага ти издава, че има много близост състезател и ще направиш сериозно падане, не както състезателя в обиколката на Фландрия. Мацеев, Филип Мацеев, той точно беше по това време в Бахрейн Викториас. Който направо... Той се вряза в групата, съвсем неволно естествено, без да го иска, но тогава, съжаление, елиминира една голяма част от хората в състезанието. Средната скорост в момента 41,5. Правилно се ориентирам. За тези изкачвания и този терен, който имахме, доста добра средна скорост. Кастровехо вече отвори, Рафал Майка също, така че тук опитните ветерани нямат повече работа да се бутат в челото. Да, мисля, че се свършиха работата достатъчно. Аз продължавам да не знам защо е това нещо. Не оставят ли да трек да се елиминират сами, да останат без извеждане, защото щяха да се елиминират. Ако бяха ги оставили да си водят тези 10 км, откакто се намеси основната група, щяха да останат без извеждане. За да видим поражение, може би искат да направят някакви. Подкараха здравото Бахрейн Викториас. Карузо се обръща назад. На опашката му е Антонио Тибери, но ако така се кара, ще постелят, да влезем в терминологията на Джирото, ще постелят розовия килим пред Мац Педерсен. Да, при тази голяма група трудно може да се скъса някъде. Малко като подхода в Милано Сан Ремо с това преминаване по крайбрежието. Аренсман е това. Да, Аренсман този път без проблеми в етапа. С тази голяма група, ако беше да има проблеми, той наистина ще стяга кофарите след етапа. Както си е мислял след първия ден. Да, ето го това съвсем леко възвишение, което ни води вече към финала в Вльора. Фран Михолевич мина в челото. Карузо, Тибери. Но това е символично изкачване. То е дори по-символично от трите капи в Милано Сан Ремо. Да, то няма 500 метра, така като... А то свърши. То гледам, да. Джулио Чиконе на комфортната трета позиция, къде обаче отиде цикалното трико. Ето го. Неизменно зад Вацек. Превъзбуждат се в последните километри. Би трябвало това да го направят по време на изкачването, не сега. И наистина щяха да елиминират цялата група и щяха да елиминират и спринтьори и всичко. И тогава ще да е една неизвестна този финал в днешния етап. Триконът мисля, че започна да се схваща и той. Тук много опасно. Много опасен шикан имаше. Само 5 км и половина до финала. От тук продължава пътя да се движи само по крайбрежието. Минава се през, мисля, че един или два тунела. Да, но този е еднопосочен път. Да. В една посока се движат тук автомобилите, със сигурност. Предполагам, да. Няма как да се движат в двете посоки. Като гледам само каква широчина е този път, е невъзможно. Може би заради това и защото знаят широчината на пътя, доста е тясно. Но Мац Петерсен е пък в супер челни позиции с Чиконе, мисля, че е това пред него. Да. И Вацек също. Ето ги последните 3 км. На километър и половина е последния завой. След това има едно кръгово движение, което поне по пътната книга и от Вело Виора е отворено само от дясно. След което е права. Ето го това струпване на състезатели след тесния път. Започва да объркват доста извеждането на абсолютно всички. Още един колезач тук ще се включи в спринта. Това е Стефано Олдани от тима на Кофидис. Така както ги избори, поне 5-6. 5-6 човека, да. Мац Педерсен, Олдани, на Орлио Салуар, Филипо Фиорели, Корбин Стронг и Андреа Вендраме. Да кажем, че са горе-долу в една категория, изброените извън Мац Педерсен, защото той е топ фаворит в такава компания. Да, той е
стига до победи в основна група с спринтьори. Пък какво да говорим тук за тази група в момента? Гарантирано ще има още някой, който се включи в битката. Много интересно Астана на кого ще заложат. Дали на Диего Олисир, на Кристиан Скарони. И двамата по принцип спринтират добре, но вече въпросът е кой как се чувства. Роглич пък в суперчелни позиции го държат в момента. Явно чакат да влязат последните 3 км. Това е опасно тук с това каране покрай банкета, който е повдигнат. Еган Бернал в много челни позиции. Имаме и колездач на Судал Куикстеп. Гарофо ли, да. Той беше изтърсен от групата на Билбао по изкачването, но е оцелял с основната. Мисля, че и Матия Катанел в тази група от Судал Куикстеп, но те нямат човек, на който заложат евентуално за спринт. Ауар се бута тук с колездач на Джайко. Това е Пол Дабъл. Ауар, той ще се бута до последния метър. Ето виж, продължава да се намества между рамената на другите състезатели. Тук направо през иглени уши ги прекарват с това стеснение. Вероятно по-голяма група, отколкото се очакваше, имаме в момента. И тук говорим за 3 км до финала. Така, безопасната зона вече влязохме в нея, така че дори някой да има падане или механичен дефект, няма да губи време. Да видим кога ще се разшири този път, защото наистина няма мърдане от тук. На Ауар, както ти каза, му е лесно в момента, като го няма Ван Арта да се бори за позиция. Питкок нищо чудно и той да се включва в спринта. Ето го сега точно в дясно преминава. За човек побеждава Ваут Ван Арт и други на спринт, определено не трябва да го отписваме. Там ще иска да се бори за много трудна позиция той. Той иска да хване задната капа и вакуума на Педерсен, към когото се сочили и Ауар и Корбин Стронг. Успя по някакъв начин да се докопа до Мац Петерсен. 2 км почти, а пътя продължава да е толкова тесен, къде ще се разшири малко повече платното. То няма да има време за извеждане. Ето тук показва, че има някаква сериозна опасност. 8 метра е широка финалната линия. Не видяхме така иначе при преминаването пред неутралния старт. Нервничи нещо Чиконе. Да, 2 км до финалната линия. След малко има една лека чупка в ляво. Ето сега ще ни повторят. Кучето. Леле майко. Аз знам защо бяха тези нерви. Той все едно не е виждал куче. Това ще да кажа, че в Италия, ако не е свикнал. Той отдавна живее в Монте Карло, така че... Там има. Позабравил е. Не, искам да ти кажа, че по състезание си имало и на други такива. Корбин Стронг, сега той се преборва с Питкок и Мац Педерсен. Може да е ницък новозанец, обаче е доста широкоплещест и е труден за отместване. Ето го завоя в момента надясно. Ето тук е още по-тясно. Ето сега вече. Няма. Може би тук след това кръгово движение. Това е кръгово движение, отворено от дясно. То е доста широко, както се вижда. Тук обаче трябва доста да се внимава. Ето сега си зада на широкия. Последен километър. Примош Роглич в поне 10-та позиция в момента. Доста начело словенеца. Много лимитирано извеждане ще имаме в този финал. Патрик Конрад, зад него Вацек. Обаче между Вацек и Педерсен дали не се пъхна някой коzaч? Не успя никой да се пласира. Корбин Стронг и Одани. Тук Мартин Марчулзи пристигна с направо разбута останалите. Вендраме се бута и той в челото точно за Том Питкок. Вацек да видим, защото отвори 7-800 метра преди финала Чиконе. Кристиан Скарони и той от дясно посока на движението. Ще ги захлупят. Ще ги захлупят и то сериозно. Фабио Ванден Боше е тук от Алпецин де Кьонинг. За себе си ли работи или извежда някой по-скоро за някой друг засили скоростта? Това е Кентън Херманс, който е в тази група, да. Вацек с последно ускорение за Педерсен, който изчаква все още да отвори спринта. Педерсен тръгна. Мисля, че ще го скочат Петерсен. Корбин Стронг е отляво. Дали ще атакува? Да. Корбин Стронг ускорява в момента. Стронг или Мац Педерсен? Корбин Стронг. Педерсен с изхвърлянето. Пак с малко, но Педерсен печели третия етап от обиколката на Италия. Там в челото беше и Брандън Ривера, Орлио Салари. Той върхлетя финалната линия с много висока скорост, но много интересен финал на третия етап от Джирото.
Много осакатен спринт имахме днес, защото нямаше извеждане. То се караше много бавно, ти видя. До последния километър. Толкова му синаха силите на Матиас Вацек, но все пак... Ни повторят. Все пак си мислех, че някой ще ги захлюпи, но нямаше хора. Просто нямаше поне 2-3 събрани от един отбор. Да, по предварителни резултати Стронг е втори, Алуар трети отново. Алуар му прескачаше оборота през цялото време. Бранда Нивера, виж каква скоро събра тук отляво, но само за четвърто място. Пети Едуардо Дзамбанини, Стефано Лодани, Андреа Вендраме, Мартин Марчелузи 8, Филипо Фиорели от Бардяни са 8 и 9. Кристиан Скарони от Екзия с нас завършва на 10-то място. .71.778 е средната скорост на Мац Педерсен в този етап. 3 часа